така го пише. Не, разбира се. Господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, даваме ли си сметка какво се случва в държавата напоследък и с народа ни? Съществуват поне три реалности в момента. Първата е пандемията COVID-19. Болестта ту очумява, ту се връща и наред със здравните мерки и вместо да ни е урок за спешна реформа в здравния модел, все повече се засилва усещането, че се използва за политически цели. Прави впечатление, че случаите на заразени растат право пропорционално на скандалите, генерирани от властта, а всяването на страх и затягането на мерките служи за прикриване на тези скандали и за закрепване на управлението. Втората реалност е икономическата и социална криза, която идва вследствие на пандемията COVID-19. С просто око се вижда, че идва торнадо, което засмуква и унищожава работници, фирми, инвестиции и домакинства. И вие, овластените да управлявате, вместо да се втурнете да укрепвате общия ни дом България, стоите, гледате и обещавате на българите. След като бурята ви помете, ще ви дадем кредит, за да възстановите живота си. Но после някак си пропускате да напомните, този кредит ще го връщате с лихвите. Третата реалност, най-опасната. Не просто стоите и гледате, а участвате в разрушаването на темелите на дума ни България. Основата е държавността. Нито една институция не работи по правила. Всички институции, ДНСК, РИОСВ, Общински съвет, са се съгласили в Алепу да се строи хотел вместо подпорна стена. 700 милиона липсват от хазната, защото сте заложили корупцията в закона за хазарта. А комисията по хазарта се управлява с СМС-и между министъра на финансите и заинтересовани бизнесмени. Други бизнесмени поемат писмено ангажименти за реклама в медии срещу подкрепа в държавни органи. Премиер заплашва, разследва журналист и евродепутат в телефонни разговори и унижава българския парламент чрез неговия председател. А докато прави всичко това, спи с пистолет до главата, обкръжен от пачки пари. Други бизнесмени разкриват как силово и арогантно им се отнемат фирми. Това е разпад на държавността. И за да не остане нищо неразрушено след вас, атакувахте безпрецедентно и президентската институция. Не просто Румен Радев, а президентската институция. Очевидно това управление си отива, но си отива с наследство. След вас и потоп. Ще припомня нещо казано от нас преди 3 години. Защото се забравя, времето върви бързо. 27 септември 2017. Най-яркият пример за паралелна държава е правителството на Борисов. Цитат. И още. Държавата е превзета от малцина. Народът е поробен и държан в страх от свои. Спойката пари и власт управлява и се възпроизвежда. Тя е скритата паралелна държава, но тя дърпа конците на истинската. Помните ли, че тогава за тези думи ни набедихте в опит за държавен преврат? Какво показа времето? Времето доказа правотата ни. Време, през което по всички начини се опитахте да унищожите и опозицията. БСП и коалиция БСП за България. С лъжи, медийни и компроматни акции, външен и вътрешен натиск. Опитахте се да унищожите и тази нормалност във всяка държава. Да има власт и опозиция. Да има управляващи и инакомислещи, непослушни, смели, които не лягат в краката на властта. И сега, когато се сривате, се опитвате да ни въвлечете в задкулисието, да излъжете, че сме съучастници в разпадането на България. Направихте опити в последните седмици да внушите,
за връзки на БСП чрез мен, председателя, скрити и тайни срещи с бизнесмени, разговора на премиери за гръб на бизнесмени зад БСП. Неуспешно. Видя се, че това е лъжа. Вчера един бивш министър от правителството на Борисов, т.е. участник в този модел на управление в последните години, задава въпроси за тайни договорки между БСП и ДПС за управление на страната. Уважаеми скрити в сенките персони, и това няма да успеете. Най-малкото, защото не е вярно, но най-вече, защото хората помнят. Ние отдавна сме казали истината за управлението днес. И тя е, цитат, 14 март 2019. България се управлява от нова тройна коалиция. ГЕРБ, Обединени патриоти, ДПС. Затварям цитата. Уважаеми българи, пред ръководството на БСП преди 4 години имаше избор. Или сяда на трапезата на този модел на управление и получава порция от властта с грижа за себе си, или се опълчва на този модел на управление и се опитва да го промени с грижа за хората. Ние избрахме второто. Не е никак лесно. Понесохме много удари за 4 години. Но веднъж избрали този път на развитие на България, го продължаваме. Не просто на думи и с декларации, а с конкретни действия. Днес внасяме предложението за анкетна комисия, която да установи фактите за закупуването на акции в ПИП от Държавната банка за развитие на занижени цени. Защо, кога, кой и как реши това и какви ще са последиците от него. До дни внасяме предложението за парламентарна комисия за липсващите 700 милиона лева от хазната вследствие на лобизъм, зад кулиси и скрити договорки в хазарта. И най-важното. България ще започне да се възстановява. И вие, уважаеми българи, да живеем всички, ние да живеем по-добре, когато моделът на превзетата олигархично паралелна държава, олицетворявана от Бойко Борисов, си отиде. Внасяме другата седмица вот на недоверие за корупция. Оставката и падането на този кабинет е гаранция за просперитет на България и перспектива пред българския народ.